Здравейте хора, аз съм аз съм с друг скин. Исках да започна наново да видя как ще се справя. Нищо не мога да читам, чай се им чета. Идваш ли? Окей. Такова правим мол в Ironcraft. Нали или не правиш мол? Правиш ли мол? Ага. О мага. Човек, нещо ми се бъбна и си помислих, че едно дъма е 8 сърца. Толкова беше, това ще да бъде еврика. И върнахме се един и нещо бежи тук. В руския. То се хак. Човек има един има Fire Aspect. И сега ще питам да го бием. Ще го убия! Yes, убих го! Ама аз ще умра, не. В сервера съм бат. Чейка съм етка. Бат, Лейкрафт, мъса. Сега идвам. Тук съм, обърни се, аз съм аз, за тебе съм. Чек, имам 2 меча Fire Aspect. Един каменен и един Iron меч. Си ги оставя после. Yes! Каменен меч, так. Човек, добре, че го убих. Аз искам шарпнес. Човек, как успях да го убия? Много трудно. Той се би с един, с който умря, го стави на 5 сърца и аз бях на всичките. И той се бори да не умре от мен, ама той това трябва да е чест късметлия. Искаш ли лък? Аз имам не... да си го става в Ender Chest. Не, да нямам бавност. Нещо много бавно се движа. Отвори се. Лъка на... След това ще го фиксам. Готов ли ти да скачаме? Къде? Хора, нямам как, ето ви, чакай сега. Вижте. Га. С кой се цъкаш? Ето вижте, нямам как. И къде умря? Какъв е този скак, бе? Колко иначе? Ама само взем 2 сърца, баба. Си какчето. Човек, аз добих някакъв, който беше убил поне 20. Беше убил 20. Снимам. Клипът ще бъде най-много 5 минути, аз кача по-бързичко. Човек, имаме един стак такива скоби и 11 май. Според теб кой левел е? Ало? Един стак коби, според теб кой левел е? Има един с дема меч, човек. Остави го на 4 сърца, човек. Ела просто на Warp Arena. Ето му. Аз съм бат Лейкрафт мъса. Това съм аз при тебе, това съм аз. Ще опитам да го убия този човек. Ако го убия, ще му взема дъма меча. Пускай.
Човек, бързо идвай! На колко сърца е, човек? Аз го убих! Човек с 300 зара го убих! Аз се върча и го бия! Човек няма някой да дойде направи. Няма да рискувам. Дъма меч. Гледай, че аз съм с дъма меч! Искаш ли малко брони? Knockback, едно бан... Нещо се става. На клипа ще видиш. Не мисля, защото мисля, че ти. Чек, аз няма да му отварям. То сме ще го става в ендер често. Защо ме удари? И ме избута направо. Човек, аз в ендер често имам много яки неща, Нямам един стак колби. И съм 7 левел, дай си енчант на меч. Чек, моля се да е Fire Aspect. Ако е Fire Aspect, ще го дам. Извън арена ли се? Извън арена ли се? Ето така. Отворя съм. То пък няма 8 левел. Ти. В 7 левел съм. Да, сега ще опитам на нещо. Часа. Под ме ауто. Сет хоми. Имам си под. Човек, имам си нов под. Дени. Къде си? Ама Джека, аз не съм си го направил. Той е някакъв такъв парцел. Не е як. Аз ми лева да не се падне нещо хубаво. И Fire Aspect 1. Ами не. Какво? Аз още 2 минути ще спирам клипа. И трябва да отварям. Трябва да се приготвя раница и след това може че звъна, ама не е сигурно. Fire Aspect 1 е меча, ще влиш на клипа ми. Но аз ми левел Fire Aspect 1. Моя ли? Той е обикновенен бот. Ми тъпа. Що тадна? Човек, че живее в другия ми бот. Аз тук часа. Монил. Факт нямам пари. Не. Добре, чао. И хора, тук ден му зарязва в този момент. Защото не искам да го добавя в фона. Това са тъпи неща.
Махнал съм те. Няма как съм те примахнал. Страшна работа. И още малко ще спирам типа. Как го казах, чай си на такова, да си продам маргарита. Лар кожа. Ще купа малко дърво и ще се направи някакъв обикновен телефон. Не си купих нищо. Фото, мони, лар кожа. О, трябва да си бед на всички глупости. Ай, ти няма да изгледа да се държа този колята. Так. Както виждате, убих някакъв с дъма меч. Вие знаете, че съм без как, просто като завърта много и ти става. Той дори да си без как, пак може да убиваш хора. Ама го. Както виждате, сръкам бутоните, с които такова. Като съм гледал клипове хора, които използват хакове, съм гледал с които те казват и аз гледам с кои бутони, който казва и не стават тези бутони при мен. Аз не съм хак. Аз даже не знам как се тегли хак, но ако знаех, нямаше да го изтегля. Спирам клипа за малко. Орфи ми пише пак. И пак спирам клипа. И ще се върна, когато стана горе-долу, като се припомня този инвентар. И върнахме се. Аз няма да събирам много левел. Е така само остана 15 левел, защото искам си инчатна кирка. Но мъничко по-голям левел, защото искам по-бързо да събера. Ай, последно. Да взема. Аз съм Лара Прозоря. Идей не ми пише. О, мага. Етко. Те само Лара мина да си инчатна таковата на 14 левел. А според мен е по-добре, отколкото да е на никакъв левел. Не знам че става. О, Силк Тъч 1. Я това Силк Тъч ли? И трябва да спирам и чао.